Чувате анонса на спикера. Посилята го на ринга Али Ел Салех. Али Ел Салех, състезател на Golden Glory, Берлин, Германия. Аз лично съм любопитен да видя какви умения ще предложи Али Ел Салех. Категорията е 60 кг. Така наречената лека категория в бокса. Нашият Тихомир Митев, представител на клуб Йорк Варна, треньор Станислав Бакшиманов. Червеният ъгъл на ринга Тихомир Митев. Балкански шампион в K1, републикански шампион по валетудо, юношески шампион в кикбоксинга и муай тая, републикански шампион в K1, европейски шампион по муай тай и вице-световен шампион по муай тай. 31 победи и 3 загуби. Впечатляваща визитка. Надявам се Тихомир да покаже най-доброто, на което е способен, за да бъдат и зрителите на TV7, която единствена излъчва днешната гала вечер. Правилника на K1, да припомним, се различава от правилника в кикбокса, по това, че в K1 имат право състезателите да нанасят ний кикове, удари с колена. В кикбокса ударите с колена и лакти са забранени, както и в K1 лактите също са забранени. Агресивно начало. До около 2007 година беше разрешен и клинча в кикбокса, но след тоталната доминация на определените тавански състезатели в леките категории и така леко безинтересното за публика позиция клинч, го примахнаха с цел активиране на зрителския интерес. Доста агресивно начало за балансата. Да. Доста агресивно. Получи Тихомир 3-4 удара от германеца. Като че ли не беше съсредоточен и концентриран. Получи пак опит за атака с лев десен на германеца. Не достигна този път, но Тихомир пак добре работи с лоу кикове. Доста сила и енергия влага в тях. Трудно ще му бъде, безспорно. Да, но това сваля на ръцете да не му изиграе лош шега. Да. Доста класен е германеца, доста класен. Не мисля, че е уместно срещу такъв състезател да имитираш подобно поведение. Но доста мъжко момче е нашия Тихомир. Ти вероятно го познаваш добре. Не, казах ви, че съм се откъснал от кикбокса, но ми прави впечатление, нали, че не се плаши от боя. Да. Сбива се. А това, нали, се вижда веднага от пръв поглед. Първият рунд приключи. Забравих да спомена на зрителската аудитория, че матчът е 5 рунда по 2 минути. Типично за леките категории матчът започна без опознаване. Вече и за Олимпиадата в Рио де Жанейро ще се дават квоти и на професионални боксери, които са подписали със Световната интернационална боксова асоциация. Имат ли право съдиите да точкуват равен рунд? Абсолютно. Защото в бокса нямат право, дори да е равен матча. Така ли? Нямат. Абсолютно е забранено да се дава равен рунд. Тук виждаме пак начало без проучване. Тук ефективна летящо коляно опита германеца. Сега не улучи с дясното круше.
което ми прави впечатление, Добре, че... тук ляво круше на Тихомир в размяната. Тук добре комбинация, но пак получи ляво круше накрая. Германеца доминира с ръцете, български състезател доминира с краката. Да. Абсолютно съм съгласен. И не се движи нашия състезател, изчаква. Германеца е по-подвижен. Виждам така доста боксови приеми. Тук добро ляво-дясно круше. Да, точно. Български състезател стои статичен и търси по-тежки удари, Да. а германеца, както да ви кажа на наш спортен език, не играе за нокаута, играе за победата. Да, играе с повече удари с ръце. Ударите влизат. Но не са силни. Да. И доста голяма част от тях са успешно ловени от българския състезател. Приключи втория рунд. Втория рунд аз лично би го дал на български състезател. Интересна гала вечер се получи. Гърците бяха доста класа състезатели. Абсолютно. Досега За мен бяха загадка. Да, до сега на състезания от веригата на Макс Файт никога чужди състезатели не са постигали 2 победи в една вечер. Мисля, че някои от тези гърци ще видим отново на нашия ринг срещу други български състезатели. Да, няма да е лошо. Оказва се, че ММА в Гърция също не стои на едно място. Аз лично мислех, че те са някакви ентусиасти, аматьори, които са дошли да трупат опит. Оказва се обаче, както ти каза, че гърците измъкнаха победи и то над авторитетни. Особено авторитетна беше победата на Паскалидис, на Станислав Енчев, който е така боец рутиниран. И най-интересното, че показаха, как да ви кажа, висша класа игра на земя. Да. Дори забелязвам, нали, че и публиката направи впечатление, а определено, нали, съм забелязвал, нали, в разговори, че публиката обича боя в стойка. Но този път добрата игра на земя ми направи впечатление, чувайки коментарите отстрани и ръкопляскането им на успешните избягване на опити за ключове на гърка. Което показва, че е имало активни действия, интересни за публиката. Не е имало изчакване, да мине време за нагласене. Тук обаче третия рунд също върви доста агресивно. Много тежки удари от страна и на двамата състезатели. Като че ли на Тихомир ударите са по-тежки. Точно така. Тотална доминация с кръка на Тихомир. Сега обаче ми се струва, че поизравни играта с ръце. Поизравни. Мен ми се стори, че просто почна да среща с крака атаките с ръце и оттам му дойде успеха. Да. Този рунд 20 секунди, от който остават до края. Считам, че безапелационно трябва да бъде за нашия състезател. Тук добра комбинация. Десен апъркът, ляво круше. Добра комбинация. Отново добре засрещна с кик. Няма и какво друго да се очаква. Доста сериозен състезател. Дай Боже Станислав да продължи да подготвя така успешни състезатели. Виждаме, че Тихомир не се предаде след лекото стъписване първия рунд. Няколко такива. Чудесно маваш. Бих казал, че като един добър кикбоксер, той само че замени играта с предна ръка с преден крак. Да. И почти неутрализира бокса на противника. Тук ситуацията пред аркалянето на състезателя не беше толкова от удар, колкото от опита му да отстъпи назад. Сега удари едно дясно круше германеца, второ дясно круше, нашия отвърна с 3 удара. Не бива Тихомир да приема близкия бой. Да. Не бива, добре беше започнал, замени
както ти каза много правилно, лявата ръка с ляв крак, да държи в дистанция. Чудесен лоу-кик, силен. С много сила са ударите на Тихомир. Направим впечатление, че германеца сякаш усеща, че губи матча и взе да влага сила в ударец. Почна да търси нокаута. Категорично почна да играе с по-малко и много силни удари. За щастие обаче не е намерил нашия състезател. От ъгъла на германеца непрекъснато повтарят кик, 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 а в този рунд аз нямам спомен той да е ритнал. Което категорично показва, че той има чисто боксова подготовка. Да. Кикбокса му е като допълнителен спорт. Да, което е в полза на нашия състезател. Категорично мисля, че нашия състезател взима матча, ако не се случи нещо и предвидено. Да. Категорично той трябвало да е новия световен шампион в версия WKN. И то напълно заслужено. Агитката отново напомня за себе си. Приятели, познати, подкрепят Тихомир и той им се отплаща с една добра игра, която се надявам, че е допаднала и на зрителите на TV7. Браво. Активно начало, чудесни лоу-кикове. Тук вече преимуществото му почва да става явно. А на всичкото отгоре ми се струва, че той подобри защитата си. Германеца не може да ни попадат така чисто ударите на германеца, както първия и втория рунд. Започна добре да държи ръцете горе, което веднага доведе до промяна. Много добре. Много добре и добри боксови приеми показа и много добре умения в кикбокса. За пръв път гледам този младеж. Смея да твърдя, че пред него има много добро бъдеще. Респектиране вече Али от играта с крака на Тихомир. Става една минута. Преди да минута. тръгне. Според мен Тишо не трябва да върви в атака, трябва да си играе играта както до сега. Точно 50 секунди го делят от световната титла. И то напълно заслужено. Сега според мен би трябвало да раздвижи краката. Просто няма повече сметка от контакт. Право. Умори се малко, може би трябва да изтегли да раздвижи. Да. Малко просто добре работи или с предния крак да спира, или с крачка назад. И това е решение. Но не трябва да държи горе ръцете. Браво. Много добре. Много добре. Аз лично мисля, че наистина достоен завършек на тая вечер. Чудесен двубой. Германеца беше изключително сериозен състезател. Ето и до последно прави опити, но... Браво. Преди анонса на водещия, смело мога да твърдя, че имаме световен шампион. С 3-0 съдийски гласа. Абсолютно 3-0. Мачове с непредвидим край, в който нашите състезатели постигнаха чудесни победи. Някои от тях загубиха, но в крайна сметка спорта и единоборствата са непредвидими. В този двобой съдия номер 1, 50 на 46, Тихомир. Съдия номер 2, 50 на 46, Тихомир. Съдия номер 3, 50 на 45 и новият шампион се казва Тихомир. Абсолютно единодушно решение на съдиите. Победител с 3-0 съдийски гласа и носител на шампионския пояс на WKN се казва Тихомир Митев. Двама от съдиите дават по един равен рунд, останалите за нашия състезател, един от страничните съдии дава и трите рунда за Тихомир. Но това са подробности и детайли. Факт е, че момчето заслужи
игра мъжки, показа прекрасни умения и заслужено се окичи с пояса на световния пояс на WKN. Аплодисменти за германеца от ливански происход. Беше достоен съперник, до последно не спря да се бори, да търси победата, но определено Тихомир го превъзхождаше. Драги зрители, с това се разделяме за тази вечер. Следващата гала ще бъде в Поморие утре вечер.